Дръжки си! Айде! Купете бастуни! Калеко, дръж се по-възпитано, че ще те изключим. Ще ме изключиш, ама друг път ще ме изключиш! Гледай, то те изключа едно хубаво, те изключа! Калеко, къде се намираш? Къде се намирам? На море съм, не виждаш ли? Слабите себе, идиоти! В Австрия! Да я покажа как се карат ски на тия охливе! Значи отивам на лифтата и те ми викат 20 евро. Викам, как 20 евро, бе? Вие нормални ли сте? И слязах 50 метра по-надолу. Качих се на един бор и в движение го фанах. Ще валете 20 евро ще им дам, бе. Съм правен призанцук. Значи големи спотаняци. И как са навлекли, то си жега тук, бе. Минус 5, едно слънце грей. Направо ги смазвам тук, да ви кажа, пичови. Минавам с 200 покрай тях. Бълъчета, бе, гледай, ей ги долу, бълъчета. Ей, дебил! Кой той рал, бе, компир? Значи погледнете го това, погледнете го, е. Все едно и седно на кинев. Деся, сега съм точно над него. Направо наплю в качулката. Сега се чуй Коста. Коста! Гидезен швайне майцук циквайцук шпацирек дефратен. Западар! Калеко, ти пък кога се научи да караш ски? Ало! Аз кога съм карал ски? Още нямаше ски, бе! Аз съм ги измислил! Преди карах ми на дедо ми оградата. Всичко карам! Това е водни ски, това е ски слаум, това е ски скокови, ски бягане, скията, бе! Ей, Стефани! Стефани, ко правиш, бе? Сладур! Искаш да хвалиш моята щека? Нищо не разбират, бе! Нищо не разбират! Само са хилят и бите! Ма как да бима? Как да бима? Пукни са, коприч! Рунгел! Значи много са им грозни жените. Сини голям косъм на гърба. Чай, че слизам! Добре ли си, Калеко? Калеко! Законтрих! Нищо ми няма! Ама са големи дебили значи, бе! Точно там, дето аз слизам, не са сложили станция на лифта. Трябва да се качиш горе на 3000 метра и тогава слизаш. И вие къл имате ли, бе? Ко ще правя с 3000 метра, дебили? Да не съм самолет? То там въздух няма? Иди само ма отгоре ми вика нещо форбидан. Луда работа, бе! Ти ще ми кажеш да бе форбидан. Калеко, нещо от езика научи ли? Ко да науча, Валю? Те само джавкат тук, бе. Той език няма, бе. Всички все едно са задавали с риба. Хтунг, щеман, цял тук има нещо на гърлото. Не мога да разбера, астматици ли са? Езиците ни мрежат като малки. Не става работа. Аре, пускам се аз. От тук сам надолу и съм в Швейцария. Точно на безмитния магазин се излиза. И едно евробиричката, знаеш, Калеко не е балък, бе. Не е балък, бе. И после право в салата. Тръгвам. Ей, червен, бегай оттам, бе. Бегай, защото се шусим, бе. Него, бе. Ко гледа като пусум, бе. Разкарай ми се от пистата, бе. Ей, него, бе. Че го дам до тъча. Мумия, не. Тутанкамоне! Пай се, бе. Ей, ще се пускам от тук, трябва да мина от другата страна. Аз ще наварам тебе някъде в тъмното. Ей, Калеко, кой като тебе? След ските сауна и биричка. Кой кът мени? Ама хич не разбират сауната, бе. Това сауна ли пита, бе? Сауна ли, бе? Ще умрем от студ, бе. Нема и 70 градуса. Ила в София, в градския транспорт, да видиш какво е сауна. Ей, булка! Сиби малко вода на камъка. Ще замръзнахме тук, ма. Чуди, ма, пача. Ей, голям урунгия, бе. Май, отивам на спа. Къде бе спато? Ляво ли дясно? Значи да ви кажа, ей тук, вчера голям майтап. Идам сега на спа. И така лягам тук на спа. И как си спа, пристига и на кифла. И почвам да се трупа с каманяци. Ма вика ми, ко правиш, ма? Май то ще те викам, ко правиш, ма? Дали съм умрел, че ма се трупа така. А то било някакъв масаж, разбираш ли? С камачета. Ама дори сладка е такива камачета. Все очи ги изпикал. Кай се не разтина? Такива камачета не можеш да масажираш леко. За днес са момчета и ни камъни, ма. Как големи хуй. Тук и четворки. Да стане масаж като хората, да ма отправи и за това. Илама, кифло, Илама. Според мен, скоро ще ни осъдят в Страсбург, заради Калеко Леко. Каза, че някаква женица бил прищипал, но ще ни я покаже веднага след нашата Реклама! Моля се, господин Талев, моля ви си да не го пускаме повече това Калеко. Тихо, че ако те чуе, ще те изиде бъбриците, да знаеш. Моля! Чакай да го видя къде е. Калеко! Илама, кифло, Илама, готов съм, ари. Почвай. Ich schuldige Sie bitte. Биде, почвай. Ich bin Gertrude. Така. Опа, така, дай. Ох, майко. Пипайте, но не си, по-нагоре. Bitte? Дай към далака. Така, да си още малко. Как ще цуни Калеко, майко. Ай, Евала, много си с циглата. Да те излупат, да слуше. Голема тухла, голям камък се крие. Калеко, разбираме, че си добре. Ама нищо не разбрахме за местните обичаи и култура. Сега ще ви покажа с кифлата. Какво точно ме научи вчера. Това тук е традиция. След като са наспиш едно хубаво в спато,
Са излиза в снега и се пее срещу планината. Ари Кифич, стига. Хайде, излизай. Глед сега, глед какво става, бурми. Ари Кифло, пускай музиката, че ми замързаха петите.